продължава да слуша знаете, да го вкара в една научна дисертация, която той нарече тенденции в развитието на каландийската инструментална техника през втората половина на 20 век. Значи той сложи таралеж на това място. Нали знаете къде се слага таралежа? Сложи си един таралеж и започна да прави нещо, което наистина е уникално. Той направи невероятни изследвания от добри цяла България. Той направи такива невероятни изследвания за кавалджи от различни етно региони, които никога не са се чували. Само в музеите ги е имало на места, където са описани, повечето от тях дори са снимки, защото дори снимките вече няма на най-старите казмачи, които са някога добували в домовете на хората, защото тогава нямало концепта. Хубаво е, защити дисертация, човека става доктор. Доктор по музика и музикознание, по музикалната академия за изпълнителско изкуство, тогава нямаше още музикално и изобразително. Тогава нямаше изобразително изкуство, по-късно. Сега, когато направи докторантурата, блестящо я защити и след малко време издаде един учебник, едно учебно пособие, което беше повече от половината на докторантурата, което веднага влезе при всички преподаватели по кавал, които искаха да научат това, което те не знаят и най-важно, за което не са се замислили. Защото едно е да свириш, а друго да се замислиш. Сега ще ви кажа нещо много смешно. Е, преди малко се правя на красив и се бръсна там, гледам си с маската на физиономия в филитарито и знаеш си мисля огледало. Абе, как се прави огледало? Някой от вас знае ли как се прави огледало? Повечето знае. Аз е Кирил. А Кирил направи точно това, написа как се прави, само че това и не настигна това нещо. Ме дойде един ден и каза, професор, искам да напиша една книга за това как майсторите правят кавалите. Към как ги правят от дърво, с труби, правят също на групи, това не, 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 това го има Вергилия Танасов го е написал, Мамо Тодоров го е написал, Иван Качулев го е написал, аз искам да направя методиката и начина, по който дървото от гората, от цепеница, влиза на струба и излиза като една идеална струбована. Като се възлейте, здравейте, като едно струбовано нещо, което е една цев празна, както казваше Дяна Снан Магански, кухато яга, и от нея става инструмент, който в ръцете на добър свирач отива на сцената и започва да свири. Само че ние гледаме инструмента, слушаме мелодията, слушаме и свирача, разбира се, но никой в момента не се среща, както аз обливавам, как се прави, а никой не среща каналджията, майстора, който го е направил, как го е направил, че да стигне до сцената, от цепеницата, за да стане толкова хубав, такъв хубав тон да има, за да може да въздейства върху и психиката, ако щете, душата и сърцето на слушателите и зрители. Сега, да ви кажа повече за Кирчо. А, тук съм си записал какви... Нещо ще спомена. Значи той е свирил къде ли не, и с рок групи е свирил, с нов симфоничен оркестър в София е свирил, с Софийска филхармония е бил солист, с оркестъра на Българското национално радио, печелил така конкурси и сега. Забележете, онова шинце, за което ви казах, и още нещичко има в него. През 2018 година печели не друго, а първа награда на 7-ми национален конкурс за авторски произведения на фолклорна основа нова българска музика 7-8 от град Чакамаре. Сега, говорим за свирач, говорим за научен работник, сега говорим за композитор. Еми, да ми кажа повече. Помните на дебелия малко, защото прилича. Но преди са толкова греха човек да има такива хубави неща, които аз се разказвам. Не мога пожелавам да изжурате от никакъв случай. Не мога пожелавам да изжурате. Моля ме. Ма, разбира се. И нещо, което е последно за книжката, за която говорим, казвам книжката.
Защото тази книжка в този момент се явява нещо много. До сега никой не се е сетил да напише как се прави инструмента. Писали са много хора, са писали. Българските народни инструменти се правят, кое от дърво има струни, има такава, такова и такова дърво, такива размери и така, в ето, кое е етно, примерно в Македония има такова, Добруджа има такова, Странджа има такова. Всичките са го написали, само си не са писали как са правили това, как са правили. И той точно това е решил да прави. И когато дойде при мен един ден с нещото си, както винаги, много сериозен и мълчалив почти, тука професор е решил съм да напиша такава книга за майсторите на Карол и Гайя, към кого да се обърна. И аз веднага се сетих за моя колега Веселин Хасабан. И ще ви кажа защо. Защото той първо е инструменталист, той е завършил музикално училище, той е бил в академията. Той свири на гайда и на карол и на всички видове пищалки и народни духови инструменти, за които му се сетите, включително и зурна. Което означава, че неговите ушите вече са направени като кондиционер и той може да чуе много добре инструментът, който е направил, дали става или не става. Или ако не става, тогава той в неговата лаборатория за правилност на кавалия има такива невероятни инструменти, които минали ден, по-минали ден, като бях на един стоматолог, гледам цяла маса на едени инструменти и гледам така. Викаме, докър е това цялата инквизиция, викам тук за пациентите. Докър даве, защото всеки инструмент си има нещо там за някаква дейност. Докторска дейност. И си викаме на това, ако отидеш в Хасково, в лабораторията на Веселин Хасаба, да видиш какви инструменти има там, които твоите инструменти са бледо нещичко, огледално образование на това, което е твоята инквизиция, защото там има най-невероятни инструменти, които всеки майстор си ги крие, сам си ги прави. Това си е лично негово дело, по свой си начин, помага и на други хора. Да, така бе сега. Ето, един път гледах ти човек на там нещо и го стои Джона Син, защо? Да ли го открадна сигурно и нямаше ни доверие човека, но това не е важно. Важното е, че той има такива инструменти, както всеки друг майстор, които са уникални, защото те не са стандартни инструменти, както са на стоматолога. Всеки майстор, който прави инструменти, той се е намерил начин, дали отворите по някакъв начин да влезе отдолу по тях, да ги разшири, дали някой друг нещо да направи, дали бургиите са от такива, дали са ей такива големи, за да може да вкарат съпта там и това е цялото това нещо. Но това е пропуснато от органолозите, за които аз преди малко спомням. Иванов Тодоров, Вергилий Атанасов и Иван Качурев, това не съм написал. Написал го е мой колега доктор Кирил Дерешко. Мисля, че трябва да кажеш нещо, защото аз много буто си не говорих. Кажи нещо естествено. Добър ден от мен. Радвам се да видя толкова много колеги кавалджи, включително и някои, с които не се познавам лично отвъд океана, както се казва. Надявам се, че сте дошли до България специално за днешното представяне и да просто ще сте впечатлени от обстоятелствата. Благодаря на професор Досев за тези откровения и тези мисли, които той сподели с нас. Искам да споделя с вас. Да, той спомена как е възникнала идеята за написането на книгата. В един разговор с него, защото така ние поддържаме връзка, чувам се често, макар и след приключване на докторантурата ми с професора, и така става дума за майсторите на Кавали Гайи, за Веско, разбира се. И да, реших да се захвана с тази задача, защото не се няма такава книга, която да описва стъпка по стъпка целият етап от производството на кавала. А Веско е интересна личност. Изминаме целият чак кавалджийски път, детска музикална школа, музикалното училище на Широковата, академията, да не забравяме и сватбарската школовка. Освен на кавал и гайда, той е свирен на кларинет, саксофон, така че казвам, човек с много опит,
житейски, музикантски, над 30 години вече майстор на духови народни инструменти, така че има какво да сподели, има какво да разкаже в една такава книга. И за мен това знание, как се прави кавал, трябваше да бъде разказано, трябваше да бъде споделено, защото, както знаете, написаното остава, с това направих тази книга, която надявам се да бъде оценена от кавалджии, от майстори. С Веско се познавам от 97-98 година. Тогава бях ученик в Дъбен Карък, в Свети Седмочисленици все още. Моят преподавател беше Пламен Добрев и той поръча кавали от Веско. И когато бяха готови инструментите, Веско дойде, лично ми ги донесе. И по-натова беше така първия истински, би казал, кавал на професионално ниво, с който започна да свира. Паден рекавал. С този инструмент свирих 10-12 години. И мисля, че това е важно да се каже, че с Веско се познаваме толкова отдавна. Защото при написването на една такава книга, тези личните отношения, доверието, взаимовръзката е много важно, за да може човека, който пише книгата и главният герой, случая Веско, да се получи един успешен продукт, да се споделят така много лични, много истински неща, защото именно това правят книгата уникална, бих казал. Той се съгласи да направим тази книга, да я напиша за него и хареса крайния резултат. За което благодаря много от сърце. Аз ти благодаря, защото аз лично така имах някакви впечатления, някаква представа как се прави кавал, стъпка по стъпка, етап по етап, но това, което Веско му сподели, което той разказа, своите виждания, защото, знаете, всеки майстор, професор разпомена, вече има свой набор от инструменти, специфични технологични процеси, които са уникални и различни за всеки майстор, което той сподели, своите виждания, дори своите тайни за майсторията, това е нещо безценно за мен. И аз му благодаря, че беше толкова откровен и истински. Тук съм си първа някакви неща да ми пропусна нещо. За самата книга, тя излезе от печат в края на 2020 година, точно на връх нова година. Предвид пандемичната обстановка, сега дойде момента от добри и благоприятни условия да бъде направено официалното представяне. Първият тираж излезе януари месец и така в ограничен тираж. Първо се така разпространи, имаше интерес от колеги кавалджи, майстори на народни инструменти, така че още януари февруари месец беше така добих първите отзиви за самата книга, които бяха така много положителни, дори бих казал възторжени. Имах разговори с изтъкнати майстори, колеги на Веско, като Жешко Маринов, Кръсто Димов, Стоян Иванов от Камерна, които така ме поздравиха, но същевременно изразиха възхищението си, дори очудването си от това, което Веско е разказал, което той е споделил толкова много тайни, толкова тънкости. И за мен това е много ценно нещо. Дори също мои ученици, любители кавалджии и така споделиха, че въпреки че книгата има някаква научна насоченост, не бих казал, че е много голяма част от книгата, но въпреки това има научна насоченост и стойност, тя се чете лесно, достъпна е, увлекателна е, за един два дни тя се чете. Споделих от това не да се хвалям, защото за мен това е най-важното нещо. Нейното мечтата. Какво е направено? Така от книгата съм си набелязвал някои неща, които бих искал да споделя. На първо място, Веско е от сегашните майстори единствения, който почти през цялата си кариера работи основно с баден. Баден водород, който изработва кавали, с това е започнал и продължава да прави кавали, близо 20 години свирки. Да, свирки, гайдоници. Сега вече има голяма материал, значи той трябваше да са непогодни минути тогава да са. Но това го прави уникален.
тия нещо, което ти спомена, една особеност за структурата на Бадема, която ми направи впечатление, ти казваш, тази особеност има при Бадема и при акацията. Самата подводяща течност, която е в дървото, когато изсъхне, създава някаква якост и по този начин прави материала по-дълготраен. Това е по отношение на разликата между Бадема и Дряна. Тези негови думи така малко ме очудиха, защото поначало има тестове Jack the Test for Hardness, която е такъв метод, който изследва твърдостта, плътността на древесината. И Дряна има с около 30% по-голяма твърдост и плътност прямо Бадема. Но пък се разстояние Банот казва за теб, че е попадал на твои бадемови кавали, които по нищо не отстъпват на като звучност на Бадема. А сега прави изцяло кавали от Дряна. Така че ти си намерил твоя начин, твоя модел, по който да изработваш бадемови кавали с такива за други качества, които... Доработката е различна. При бадемови кавали, доработката е различна. Финиша един се казва, но има разлика. За да може да дойде тона, така да стане. Аз се разробих точно за свойствата и така структурата на Бадема. На български почти нищо не намерих, но така в интернет попаднах на едни научни доклади, които са така в сферата на химията, биохимията, в които се казва, че съдържанието, т.е. структурата на Бадема съдържа по-големи количества калци, магнези и цинк. И се установява, че Бадема има това свойство да усвоява такива метални оксиди от почвата, които по тези проводящи канали, които фактически това са жилите, нишките на самото дърво, те се усвояват от тях и когато се твърдят, създават една такава якост, твърдост, която дава тази дълготрайност на Бадема. Като се храни много здраве. Значи здравата се казва, може да се изтъпи като дариш. И стържи подържи Бадема, кому е на Бадема тя ги държи? Да, я казвам така, показателно да кажем. Здраво като камък. Кире, кажи още нещо интересно, защото аз имам въпрос към мен. Да. Още нещо, иска да вметна на мутия. Значи Бадема зависи, като всяко едно дърво, в какви климатични условия ще бъде. Ако е много важно. Не ще е много важно. Всяко едно дърво, той си... Още един това е. Аз попаднах една книга точно за отглеждането на Бадема. Не съм ботаник, но се наложи. И там се казва точно, че Бадема е най-сухо устойчивия овощен вид у нас, който се отглежда. И затова при такива по-неблагоприятни климатични условия, по-засушени места, хората предпочитат да го засаждат на такива места. И той може да развие коренова система до 6-7 метра дълбочина, за да си набави необходимите вещества, вода. И именно този бавен растеж, тези неблагоприятни условия, така малко наподобяват, може би, на сушивите условия в африканските Сахара, пустинята, откъде се добива гренадиро, абанос, най-качествените дървета. Така че за нашите условия това е... Значи, гарантирано. Бъдем и гледа тези ангел Жеков е тук, там по тя не е край. Армали бисер от левка, бъдем от там е ехал. Толкова години от там със сега бъдем. Слава на Бога. Правожилен, хубав ли много бъдем. Да, надолу са най-твърдите. Наша краща. Да. Също ми извинявай, две неща да сам. Дядо Иван, стария майстор от Каменово, той казваше така. В Странджата расте най-здравия дрян, защото полъха от морето е солен и нещо си тървесината, не знам си какво. Сега, отивам при Васкотените. Васкоти, преди да почини Сашо Еплер, ходил ли си от тях? Ходил си много пъти. Той, колегата на Васкотенен, живее в Сиатъл в Америка и говорим за един човек, който е бил първият кавалджия, който е бил в Висшия музикално-педагогически институт, първ кавалджия, той е американец.
Ние всички бяхме войници тогава и нямаше още българи и каволжии там. Как и да. И аз съм ходил там. Той има една голяма градина, имаше, той починал. Има голяма градина с Дрян, ти си приятел с него, ти можеш да разкажеш и Васко може да каже. Имаше Дрянова градина, когато аз отидох, Дряновите му бяха нещо е такова, само че не бяха храст. Дряна винаги е растена храст. А той ги беше подкастрал така, че да растат под дървета като череши, каквото съседите там, ябълка, череша, няма значение, важното, че да има ствол. Защото майстора ми е казвал, Дряна трябва да се раздели на 4, за да стане нещо. Значи да е на 4, трябва да е примерно е толкова. Ма е толкова, значи поне 100 години. Колко е? Безко, колко е, толкова да стане трябва. Не съм студиал за Дряна. Съм ти петъл на година. Маше го чакава, ти кажи, това е горедо. Съм ти петъл на година. Васко, ти като беше там, аз съм ходил преди 15 години в тази градина. Ти кога ходи? Допреди 2 години през всяка седмица. Толкова ли беше? Не. Колко? Ами няма там не съм в условията, защото или тези, които ти си виждал, вече са отишли за материал. Защото неговите си бяха дрянчета. Защото аз, той например ме съчетва с Дрянова. Американец, нищо общо българско в кръвта му няма. И той тогава ме почерпи, аз съм бил Дрянова ракия, никога не съм чувал, че може да справи. Той си беше донесъл от България корен от Дрян и си беше посадил цяла градина. Лека въпрос на тири си сума, но това е друга тема. Друга тема е това нещо. Той е бил много близък приятел и с Драган Карапчански, и с Никола Ганчев и както ли, не е важно. Да, без това да ви да имам предложение, да го почетем с една минута мълчание. Това става. Благодаря, колеги. Казах това си имам въпрос към тях. Така, сега, правиш инструмент. Сега, колеги, правенето на инструмент, не искам да го убия човека, това си едно чисто раждане. Създаваш нещо. Създаваш това си чисто раждане. Искам да го попитам, той като роди първия си инструмент. И като е почнал там да прави така и на другото и дубки, и там, и още по-други работи. И като сглоби инструмента първия веско и като го надуб по-стана. Ами някой път, от първия път става много. Първото пише. Не, най-първия кавал, който си направил, да питам. Тя е дълга история, накратко ще сетизирам. Значи, събрах, ще бъде нещо да работи вече. И правя оставяме долното парче. И последния момент нещо цък и се чупа и пръха. И в началото още като батмайстор нямаше търпение. Почва да се върху. Обаче с годините се натрупва вече търпение. Почваш да работиш бално, по-методично, гледаш тук, гледа там. Няма се. Значи първия кавал не беше нула. Първия кавал, като всяко едно ново нещо, то е с, как да кажа, значи опознавателен характер. Добре, чакай да видам нещо друго. Ти познаваш старите майстори, много от тях вече ги няма. Разкажи нещо за Диньо Гайде. Господин Грозев се казва, прави гайди и кавали, причина човека. Разкажи нещо, виждам, че пламен се смее. Разкажи нещо за Диньо Гайде сега. Колко е часа, колеги? Да не ви задържаме много. Ще си много време. Колко? Що бе, кеф, ще си половина времето. Имайте му. Времето е наше, е, климатика е добър. 35 години го чакаме това време, наше е спокойно. Така. Ми така е как думай сега, Диньо Гайдата сега кажи. Ами накратко отидах първо при него. С Сашо Дживо, познавате го, всички ти го познават, Сашо Гайдара. И отивам аз и към Байдиньо. Искам да им покажеш как се пробива материал за канелки. И той му гледа, о, канелки ли?
Кака не е кака, бе, ти тук ще ми взимаш залаята, излиза едно... Това е скавали? И виждаха толкова години на един събор, са виждаме. Аз правя един пескун и някаква топка, така за рамото. Вика, ще изгледа ли този пескун? Викам, бе, ще го направим, да носи ли не пак, бъде сега пак. Гледам Байден. А, викам Байден, отзаве. Той се ясне. Ей, вика, тогава като е звоня, ще се няма. Ама не се предава лесно, бе. Викам, така е. Казах му там един три приказки, че за рака и за мирака и за така. Той да се съгласи с мене. Иска се постоянно с всяка една работа, по принцип. Какво да захванеш, ти трябва да направиш. И да гледаш да се по-съвършено, да върши работа, да повече горе да свърши работа и така. Това е истината в живота. И накрая се умираме, не научени. Добре, да се работа. Сега, значи, на етапа се е на етап. Да. Ти 30 години вече правиш кавал и си, както се казва, на борсата си един от първите майстори и най-добрите. Един от най-добрите говоря. Сега има и други. От 80-те. На тези години, ти вземаш ли друг кавал, друг майстор, съпоставяш ли нещичко там, къде отворите на бръстовките, къде на класическите отвестия, където се прави звука на човек. Там правиш ли, бипаш ли отвътре с уния работа, дето тук е зъпно да извадиш с него, бипаш ли там вътре да видиш как го е направил той, за да можеш и ти евентуално да откраднеш малко от земята и да не става. Иначе няма развитие. Значи това имам при мен от стари кавали, имам горни парчета, разцепени дупки, иначе човек няма да се научи. Планета се кради и просто трябва да усетиш какво трябва да искаш и да вземеш. Имам от дяд Слави, от този Байван, от времето от него. От доста едно образци, ето е така да съм гледал вътре, наистина няма друг начин. Някой ще рече, аз се научих за 3 месеца. Става така. Е, за 3 месеца не можеш да се научиш да стигаш и на кавал, не само да го правиш. Не само да го правиш. За жалост, като се едиха, сам ще спомена, те видиха с две момчета и те просто му обидиха по някакъв. Едното каза така, дай да снимаме производство на кавал, това аз ще почна да ги правя, от там нататък. Аз го гледам, викам, ама, той това е силов занаят ти. Почнаме да дупчим дървото и той избяга и повече край. Други са еди. Те смятат, че така. Значи хляба има и хора, и меко и така. Още не. Аз го обичам мухи си, защото по-меги човек. Това е друго. Кире, много те моля. Кажи нещичко, но тук има и твои близки хора, бе. Дай, представи си близки хора, бе, човек. Дай да видим кои са тук, какво ще това е. Ето брат ти е един човек, който е много известен. А, извинявай. Аз ще обичам без помещу от тази връзка. Това, че си самоук майстор, не е имал кой да те обучи на времето. Как го приемаш сега като недостатък, като предимство сега? От сегашна време точно как го виждаш? Как го приемам? Просто съм решил, изгорил съм на рак, имал съм желание, почнал съм да правя. Това е някаква даля, да взе просто си върви с децата, сега ти върхуха с мирака свърни, работа за и за рака ще оставя. Така че, по принцип, усъвършенстването е въпрос на време, това сирене, разваляш, пърли, правиш много така. Това е може би по-ценното да се блъскаш, сам да откриеш истината, отколкото някой ти даде информацията на готово. Аз съм говорил с Жечко. Жечко е бездолно поддържа връзка. Жечко вика и аз съм по същия начин съм пуснал. Той е 10 дни по-голям. Е, да, но той няма музикално образование, той не знае нищо. Той си само е майстор. Защото ти като музикант, който уши с камертон тук и ти можеш винаги да правиш нещичко на кавала, който да докараш еди кой си тон, който да се звучи в ухото и да е нещото, което е важно. Именно успоредно тръгнах с това покрай академия. Ето за това говорихме, че ти си човек, който има
има добро образование музикално, ти ушите са ти отворени за музиката и знаеш как трябва да прозвучи еди кой закон. И това ти много ти помага, да помагаш, че сте на за това говорим. Аз искам да кажа нещо, да го казвам. Извинявам се, че намесвам. Не бе, кавана пълна деца купих от него. Той донес вкъщи 10 бройки или 12 ги беше. И ги наредих ми на масата. Вика, избирай. Той иде да пробва всички канцели, всички канцели свират еднак. Пред него. А! А ти като сега нито един не свири. Аз викам, какво става са, какво да избирам? Той ще давай пота. Той свири с всички пистите на кавани. Преди му до свири, всички се звучат така. Защото има свирка в устата за това. Вика, избирай. Почна, избираме 2 часа, 3 часа, много. Пили, но как ще? Избрахме накрая. Знаеш ли, преди много години в Академията, това ме не прекъсвам те, преди много години, значи говоря 1984-5 или нещо 6-та година. Иван Димов имахме един преподавател, да, подирижиране. Да. За съжаление, да. Той беше невероятен човек. И той казваше, имаме един подирижиране, за нищо не става. Само ще е такова голямо магаре, че има камертон в ушите. И като само като каже така на оркестъра да засвирам, и той пътва, спрете, колко правите вие с корените? Ей, вие какво става там, цигулките, няма ли да се настроите нещо, бе? Ей, такова. И неговата работа е така. Сега той е много голямо магаре и тежко, ама има камертон в ушите и затова прави добри инструменти. И ти, ставаш въпрос. Ти видя ли за какво става дума? Видиш, той не сте свири еднакво добре. Само че, в един момент, когато се купи кавал, това винаги съм го знаел и съм го разказвал, Киро го знае също, може би щеше да го каже. Когато купиш кавал от майстора, той отива и ти казва, ела при мен сега, на устника, остър ли там, малко повече да го реша, да го разширя, ако не, правате друго горно парче, да стане по-тясно, за да ти е удобно на устните. Ето да мене той играе, да мене ти кажи нещо, ти сам се мълчиш. И той на устите, ако не ти е удобно, значи никакъв звук няма да беше нормален, човешки и да ти е, да ти е хубаво, добро и да ти е много лесно да свириш. Така е, майстере. Така е. И като кажеш майстере, айде. Като кажеш майстере, айде. Аз искам да кажа, аз за съжаление негов кавал нямам, но съм имал удоволствието да свира на негов кавал, просто за първи път в щатите попадна един докъм от него. В първи момент, когато го видях, казах, не знам защо, ама в България добрите музиканти трябва да са много сериозни, да гледат сърдито. Сега, примерно, ансамбъл Тракия, виждаш едни страшно гледащи гадулари, които могат да заколят. Едни грозни гадулки, защото ако е красива, няма да свири. И аз така видях на кавал и към, то е много хубав, той няма да свири към кавал. И се замислих, добре, не е ли по-добре, след като засвирих и видях, че кавал е прекрасен до кавал, не е ли по-добре, като излезеш на сцена, наистина кавала да прилича да е красив. Не знам защо е останало това, но аз имам много хубави кавали, които са били доста гости. Но неговия кавал просто беше красив. И оттам си мисля, че в крайно време вече майсторите да почна да правят красиви кавали. Ама и да свират, не само... Не, ясно. Майсторите, които правят хубави кавали, да ги направят и красиви, защото... Баско, не си правил, защото и баща ми направил преди 69 години, но не съм красив сега. Какво да направя някакъв? Какво да си? Колеги, спи сега тук, не бех така. Влада, кажи, се развиям, хубаво, проверете много. Кирил, извинявай, продължи си нещата, аз прекъсна. Не, няма проблем. Заговорихме за видовете, за кабалите, еднакви ли са, не са ли ти говори за гласа на кабала, когато завършваш инструмента, за след теб това не е важно нещо. И тук ще се тестираме. Кабали като хората, всеки си има негов глас. Два абсолютно еднакви инструмента никой път не могат да се направят и да звучат по един и същия начин. Еднакви метрики и билки, обаче... Да, аз съм че споменава. Значи правя 5 кавала. По един и същия начин съм написал така, това ще служа
Събирам прозвича. Също другия момент, я говорим, събирам 5 каладжи, е те 5 кавала, един ще хареса номер 1, другия ще хареса номер 4 и така. Да са еднакви? Да. Добре, мислиш ли, че има, наистина, мислиш ли, че както ми казваше този човек, че в Странджа морския бриз, като отива с солената вода, по друг начин дряна расте и има друг консистенция на самото дърво, като дърво, като дървесина, като всичко останало. Да, и сега структурата, си казахме къде е, зависите къде е, влагата, колко е, така да бъде. Има, има тази, не само съществува, няма начин. Аз съм си говорил с Стоян, който сега е внука на Байслави, за да, този въпрос. Е, той е до морето там. Той е точно. Е, те са там винаги, да. И пробвал съм и на Кръстю Димов на баща му на Байслави. Да. Стари кавали, габровския дрян. По един начин не е толкова, докато страна ския, по съвсем друг начин звучи. Просто си, както казвам, от всяко дърво свирка не става. Не си кръщи. Сега, между другото, поне се връщам в годините за Дриан и си спомням преди много години, споменавам едно име, Георги Пенев. Беше много години директор на музикалното училище в град Котел. С него избая Дилю Гайдата. Бай Дилю Гайдата. Ходихме в... Те сега ще сбъркам където. Значи географската карта има между Хасковски, Кърджалийски и Пловдивски окръг, има един огромен камък, където е точно там се разделят окръси. Там някакъв горски му казал, че има много дрянове. Идва и там, режи дрянове, всичко такова, от мен имаш магарета, мулите там да прикарат каквото правите и както ще е. И казва, да ги с Гоша Пенев, млади студенти, още не казвам лапита, млади само казвам. Отиваме с него и леко по леко намираме този камък. Оставаме се там, всеки си взимал по една дрещица, защото трябва да зимуваме, трябва да пренощуваме в гората все пак. И като тръгнахме. Хора, аз не съм виждал такова чудо. Гората е широколистна и понеже дряновете растат на храст, ама между другите дървета то няма как да на храст и тръгнали нагоре. Ние видяхме с Гошо Пенев ето такива дрянове, ето такива дрянове, които много високи. Бат Дилюн носеше само една бичкия и с нея да режем дряновете. Но това е убийствен труд. Не, аз ви говоря 1984-та, 5-та нещо година. За там говорим. В момента. И както де, почнахме ние режем там с бичкията, това е трудовата, какво става мръкна се. И като се мръкна, какво става се? На след гората, ние с тези видиши моята баба си нотишки малки стана. Бяха да се завиваме. Просто да ставаме един го няма. Значи той пак отишъл, продължава да реши. Продължава да реши. Да. Значи, такъв дрян по средата, обикновено дряна в средата има едно сърце, което е чисто черно. И понякога казват, че майсторите това е най-черният материал, най-здравия. Уния дрянове нямаха никакво черно, беше кухо вътре. И като го режехме, беше една коруба, която той си носеше, ние с Гошо Пенев режем и на толкова тя, той мелеше толкова, режем. Отрязахме колко дърва, направихме голям съкътлата в Гошо, в гората. Нарязахме, той ги цепеше и по едно време сега, как ще ги караме до клуба. А, това е проблема сега. Ти нали като че горския ще докара 2-3 катърове към мъртвия, няма на ръце да ги носим. Не, катъра трябва да дойде всяка катъра и ние чакаме да катъра, мъртвим се. Няма катъра, легнахме. Стънта става и той запаля огън. Запаля огън обаче от това, което не става. И то тогава видяхме. Дряна гори като спирт. Да. Дряна гори с син пламък. Защото в него има нещо, което е много специфично за дървото като такова.
не съм биолог, не съм, не го знам какво е. Просто тогава видях как Диана гори с син Пано и излъчва страхотна топлина. Наоколо просто жар няма, а само е така, така ще изгаря ръцете. И както да я дойдоха по едно време и съмнителни хора си ни катъри там, като беше и както да разбойници. Закараха ги 30... Затрагах къде. Не е важно. Не е важно това нещо. Мисълта ми е друга. Значи дряна не е случайно дърво. Дряна е нещо много здраво, което той, както казва, когато изсъхне, той изсъхне добре и се обработи както трябва. Това е един много здрав материал, който примерно абоноса е по същия начин здрав материал, по същия начин правят кларинети, правят ирландски флейти, от него те ги правят от дърво, само ирландските флейти. Това е много здраво дърво, което хората си правят и то е направено за духови музикални инструменти. И аз имам такова, съм си купувал от Америка и той ми е правил, аз имам цял сет кавали, той ми ги е правил. Макар че с огромно неудоволствие, защото като ги правя и то ми хвърля праха, ми е целият, тук съм черен такова и жена ми не може да му познае или такова. И се запознава като млади гаджета там, ей, това, а тя дълга история тази, не ми е да справя. Това е нещо, иска да споменя с това, че си говорихме с тебе за Дряна, за това те ми върна. Лъжи ли? Не лъжи ли, не лъжи. Не, просто... Защото аз обикновено. Не, ще се замълчах да видя... Докъде ще свърши? Да. Ти... Още една книга може да напиши, значи. За Дряна съм. Може ли? Може. Не. Може. Аз преди съм на години, може да напиши книга за Дрянката. За Дрянката ще напиша такава книга. Там се мъсли. Ти разбира се. Емелко, кажи този лакал, който го е правил майстора, колко работа ти е свършен? Кажи си. В литри? Извинявам се, в литри ли да говорим? В литри. В литри толкова работа му е свършен това. Той голям кавал. Със създадено страхотен инструмент, адмирации, само не го ползвам. Който си не можа да се направи. И човека правил записи, какво станало, не знам какво, и ми връща кавала, обаче е една и такава бутилка с ракия. Викам, аааа, става работата. Минаха 2-3 дни, аз му се обаждам. Тимоко, не трябва на кавала, е надежда. Тимоко, лъжи ли? И на последния ми рожден ден беше ми се обадил и напуснал съобщение. Това трябва да си ми жив и здрав и много години да даваш кавала под наем. А кавала всъщност е дело на майстор Веско Касабалиев. Само в момента тогава той беше да му изпратили много хубав материал и за наустни кога хубаво и също. Какъв беше материалът? Материалът беше, мисля, че е манос беше. Манос беше, да. Манос обаче има... Те са различни люди. Сашо Ефлер беше изпратил на другата. А, така, другата от Сашо много го е. Толкова е по-трудно да го направиш верен. Според тебе как ще е нещата? Знам, че всичко е до мерки, но съм останал с такива впечатления в от практиката, нали, като... Горе-горе, устата. Не, разбрах, но сега мала, вече може са инструментите, които... Вече са, може. Правил съм с едни нови работи, вече може. Електронните работи, но
Може, не знам дали единственият лакавал, но верният лакавал, с който аз съм свирил, или? Да. Чакай, тя мярка да се същи, не съм померял на ерата на лакавал. Да, проще. Да, не, не, извинявай, понеже не те виждам. Значи, Иван, искаш да кажеш, че да направиш рекавал и лакавал, вече за тебе едно и също така ли, като трудност? Не, бе, да става, чакай. Като трудност не е едно и също, защото лакавал е много дълъг и за готовката трапникът се стържи. Значи, тук се правят специални работи, инструменти, дето да ти тръпне парчето, като трябва, защото се получава изкривяване. Скръпотопиране. Да, да. При пробиването на цвета има вибрации, има... Еми, лакавал е 330 мм. Една точка си. Да, 32 сада, 33 сантиметра. Едно приклеи. От тези. Намали ги малко ти изкривяване. Ама и намаля, не става лакавал. Колеги, дайте още да питаме нещо, защото го изтърваваме. Ще се прибери в хаско. Да бъде бе казал, мълчи, страшно. Имаме ли експонати да пробваме? О, няма. Имам на заготовки 2 ла и 2 7 мола в момента, ама няма готово, няма нищо. Ти имаш ли рекорд? Имаш ли? Не. Значи, кога е следващата дата за пробване? Еми, трябва... Ние сме събрали тук 10 кърмочи от Америка, но от всякъде... Еми, трябва да говорите да звънна, като имам дума, да видим и поставя курса. Аз ще се върваме. Ние отиваме на трампети вече, знаеш. И така нататък, дали да се върватим. Сега той дойде, като дойдеш, дойдеш ти пасва. Като смени малко въгъла, работа ще дойде. Тя е така, иначе не става. И накрая мъжи по слой, стане. А, да. Мъжи по слой, ще се оправя. Колеги, ако нямаме нещо да питаме майстора, да го оформим, защото има пък човека. А пък аз жена ме чака сега.